И така, твой ден продължава именно по този въпрос с реакциите след малко. Ще излучим, разбира се, и как реагираха от Продължаваме промяната Демократична България, обобщение на всички други заявки от политическите лидери. Започвам обаче с ГЕРБ СДС. Чухте тяхната заявка от понеделник, старт на преговорите. Христо Панчугов, който е на пряката ни линия, е част от нашия формат през следващите минути. Здравейте, господин Панчугов. Здравейте. Чудесно ви чувам. А тук при мен в студиото е Теодор Славев, политолог от Института за правни инициативи. Здравейте, господин Здравейте. Славев, и на вас. Здравейте. Първо да започвам с ГЕРБ и лидера Бойко Борисов, който всъщност очаквахме колко дни станах, може би 3-4 дни, той мълчеше активно. Изведнъж, точно вчера, най-накрая чухме отговора по отношение на поставената заявка от ДПС за старт на преговорите, призив към Бойко Борисов да събере всички евроатлантически, подчертавам, лидери и да се поеме отговорност за общо управление. Вашия коментар, какво чухте, какво научихте и нещо между редовете, то винаги се чете и между редовете в изявленията на политиците? Да, на рождения си ден Борисов обяви курс към някакво странно такова животно, експертно политически кабинет. Нали, тук искам да кажа, че където има власт, има и политик. Министър, който и да бъде български гражданин, няма как да не носи политическа натовареност, политическа отговорност, да изпълнява политическа програма. Така че това с експертите ми е по-скоро разширяване на възможностите да се търси подкрепа. Борисов каза нещо интересно, че преговорите ще бъдат и за парламентарна подкрепа, и за правителство. Тоест ние трябва да видим и какво мнозинство ще се сформира в парламента, защото е възможно то да не излъчи представители в кабинета. Не беше критичен към нито една политическа сила, с изключение на редовните критики към Продължаваме промяната и Демократична България, за това, че заради един министър на вътрешните работи те са загубили властта. Между другото, ето това е част от проблема. Ние се питахме и по време на преговорите, и преди това, когато стана скандала с вътрешния министър, на кого е? Да. И това стана след протеста срещу БФС. Точно така. И подобен тип, нали, когато не знаеш коя политическа сила за кого носи отговорност, те стават канали на корупция, защото са не безотговорни, неотчетни. Така да го кажем, а партиите на теория служат като канал, включително за оказване на контрол и на техни представители, т.е. на министрите. Очевидно ще се направи опит, и то много солиден за правителство. Ще е сложно, ще е нестабилно. 34% активност, имайте предвид, че останалите негласуващи ще посрещат на нож всичко, което излиза като идеи за реформи. Те големи, нали, реформи едва ли биха могли да се случат. По-скоро ще се продължи това, което беше заложено на Еврозона и Шенген. И какво да ви кажа? Пеевски още деня след изборите поиска правителство. Като гледам, той свикнал каквото иска да получава, така че по-скоро ми струват, че се увеличиха възможностите за кабинет след вчерашната пресконференция. Господин Панчугов, вие какво видяхте в това изявление на Бойко Борисов? И по-конкретно искам да ви попитам да добавя още един въпрос. Стана ли ясно всъщност от това изявление с кого ще преговаря ГЕРБ? Стана ясно, според мен, че ГЕРБ ще се опитат да направят кабинет, в който те да носят водещата роля, т.е. да поемат отговорност за него. Като вероятно това ще бъде представено и като кабинет, който ще е изцяло на ГЕРБ. Аз съм напълно съгласен. Тая работа с експертите, която се дъвче всеки път, когато ние се окажем в сложна политическа ситуация, всъщност няма никакъв смисъл. И това е част от проблема. Без политическа отговорност, т.е. без яснота кой поема ангажимента да реализира едни конкретни реформи и след това да обясни защо не са се случили, ако трябва да перефразирам Чърчил. А в крайна сметка водеше до провала на почти всички сложни коалиционни управления до този момент. Последното е очевиден пример в тази потока. Така че това, което всъщност направи като заявка Бойко Борисов, е единственото възможно тази ситуация. Първо да кажа, че той няма да направи коалиция с ДПС, защото това би донесло много тежка политическа цена за него и за политическата партия ГЕРБ, което той си дава ясна сметка. Второ да кажа, че вижда вариант. Този вариант е плаваща подкрепа около различни политики. Сега, големия въпрос, който стои, е кои са тези политики. Да, така етикета Шенген, етикета Еврозона беше като че ли достатъчно основание за работа на предното правителство, но то дали ще е достатъчно основание сега,
предстои да видим. Аз истински смятам, че подобна идея, т.е. реализацията на подобен сценарий, който има кабинет, който макар и да бъде представен като надпартиен, ще бъде партиен, в това нямам никакво съмнение, да продължи да съществува по-дълго, отколкото ние си го представяме, е всъщност да включи много конкретика в разказа от тук нататък. Тоест да видим конкретните политики, както и откровен разговор за това каква цена ще се плати за тях. Защото всичко друго, и тук съм съгласен с господин Славев, всичко друго ще бъде посрещнато изключително силно и на нож от българските граждани, особено тези, които не гласуват. И тук те сега, са най-големия съюзник за такава идея всъщност. И тук сега идва другия въпрос, защото освен заявката за преговори, които стартират в понеделник, ние между другото като журналисти изключително много се вълнуваме да разберем дали ще се провеждат тези разговори публично пред камерите, дали ще има брифинги след това, дали ще има едно ужасящо висене на колегите с микрофоните и камерите пред някакви зали и така нататък. Направо не ми се мисли, но окей, започват в понеделник преговорите в каквато и да било форма. Обаче Борисов каза и нещо друго. Категорично при това. Ако не стане правителство, отиваме на избори. И то за първи път аз чух от последните дни да се фиксира друг срок. Срокът е месец септември. Всички говорим за ноември по-скоро. Така на моменти се появяваха такива слухове за тази възможна хипотеза. Той каза, септември отиваме на избори, ако няма правителство. По-скоро наистина септември, защото е от два месеца разпускането. То вече не се разпуска по новата конституция, но насрочването на избори, да, на Народното събрание. Този кабинет ще е интересен. Аз очаквам част от министрите, които са в служебния, да продължат. Ето тук пак се опираме до това размиване на отговорност. Министър Гвоздейков, представител на Продължаваме промяната, остана в кабинета Главче в служебния. Никакъв проблем не виждаме. Той е очевидно един експерт, харесван от абсолютно всички политически партии. Има и други опции, които Борисов може да направи, за да по някакъв начин успокои напрежението от тия негласуващи. Това е да включи представители на извън парламентарната опозиция. Ето един Петър Москов, той управлява с него. Не казвам, че конкретно него, но такъв тип да протегне ръка извън представители в парламента, по някакъв начин да ги увласти. Той така и вбива и ще продължи интригата за автентичното дясно, защото Продължаваме промяната на Демократична България след този електорален спад и за други претенденти. Припомнете ми само, понеже споменахте господин Москов, дали нямаше вече една такава сюжетна линия, когато ГЕРБ и Реформаторския блок имаха коалиция и в един момент тази коалиция се разпадна, ама част от реформаторите останаха. Точно така. Тоест, той има традиция на това да колаборира с Борисов, но го давам като пример. Не казвам, че ще е конкретно така. Като начин на политическо поведение. Иначе самите преговори, начина по които се случват в България, не само в България, но ние знаем, че те, съжаление, тия решения се взимат не на публично, въпреки опитите. Сега вече ще се договарят наистина конкретни детайли между контактната група и излъчените. Борисов, между другото, единствено каза, че с Корнелия Нинова, тя вече казва, че не иска, пък те почнаха от вчера да дават заявки, че биха се включили в нещо такова равно отдалечено. Но той вчера каза, нали, с изключение на Корнелия Нинова, която не иска с нас. Така че от всички останали е възможно да видим. Сега Продължаваме промяната на Демократична България. Очевидно казаха, че отиват в опозиция. Преговорите обаче, те трябва да участват в преговори, защото те са момента, в който те трябва да заявят техните визии, идеи да започнат отново да градят политически образ и опозиционност. Значи да кажат, ние слагаме... Нали, преговорите бяха спрени, защото не можах да се разбера за формата за регулаторите и реформата в службите за сигурност. Нали, те неща, как се поставят, как отговаря ГЕРБ. Нали. И съдебната реформа, какво се случва? Главен прокурор. Пък тези съвети, съдийски, прокурорски и на Висшия съдебен съвет. Където трябва, то не е случайно Борисов каза парламентарното мнозинство. Там са 2/3. Точно така, особено. Вчера той говори за регулаторите. Обясни, че най-добре било квотното разпределение, когато и Атака, и всеки имал според парламентарната тежест на групата в парламента, което, разбира се, не е най-добрия вариант. Най-добрия вариант това се случва с конкурс на конкурентна процедура. Но ние чакаме решение на Конституционния съд по конституционните реформи. И сега аз като гледам, значи конституционно мнозинство вече не може да събере. Нямат ги гласовете и ще е много трудно.
Много е сложна ситуацията, с две думи да кажем. И наистина ще трябва отговорност, за да се продължи по някакъв начин напред. Но тук отваряме една скоба. Продължаваме промяната Демократична България. Вчера от тази гора в центъра на София, от която се включиха, казаха, че ще подкрепят евроатлантическите политики и онези добри неща, които те виждат и на практика, за които и те се борят. Тоест, оттам можем пък да очакваме подкрепа и плаващи мнозинства, дори и по тези въпроси, ако реформата се случва според техните виждания, предполагам. Да, би могло да бъде възможно, но се съмнявам. Ето, значи антикорупционната комисия, както приеха закона, процедурни правила няма още, но те са трима души и с две трети се избират. Да. Кои ще са тия две трети, откъде ще търсят гласове? Те тогава така го разпределиха, ние си чудихме. Защо? Защото има три партии в управление или подкрепещи и зад всеки да има по един представител. Сега вече ще стане почти невъзможно да се избере. Добре. Господин Панчугов, 9 часа и 19-20 минути е точно. Знам, че трябва да ви пусна максимум след 2 минути. Така че да ми кажете обаче по отношение на евентуалната колаборация между ПП-ДБ по отделни въпроси, защото те оттам казаха, че няма да влязат в сглобката и ще се твърда опозиция, но същевременно загатнаха, че по някои теми ще имат мнозинство най-вероятно. Сега това са мои трактовки, но ще подкрепят теми, които отговарят на техните виждания като управленска програма. Какво мислите вие? И друго, което искам да добавя, Христо Иванов говори в един подкаст, признавам си, че чух и гледах отказ само, но от негова страна общо взето посоката беше как Борисов отговаря на исканията на Делян Пеевски за това как да се тръгне от тук нататък. Има ли резон в едно такова говорене? Виждате ли вие такова поведение в Борисов? Стиковката с Пеевски. И две грешки продължават да се правят, очевидно. Първата е да се говори преди да се всъщност помисли. Тъй като те казаха, че са твърда опозиция, изведнъж се огледаха и видяха коя е опозицията. Величие, Възраждане, БСП. И се оказа, че това да си твърда опозиция в една такава ситуация, може би не е най-добрата възможна идея. В този смисъл, господин Борисов за пореден път е в изгодна ситуация, в която наистина да постави темите, които са важни за тази общност, и да направи тест, от който Продължаваме промяната и Демократична България много трудно биха могли да се измъкват. Единствената карта, която имат и за това се играе тя, е, разбира се, Делян Пеевски. Сега тук отново трябва да напомним, че той беше инструментален в точно конституционната реформа, която Продължаваме промяната и Демократична България направиха. В този смисъл и тази карта не е особено силна. Много ми се иска да видим по същество разговор за политики, наистина, както каза и господин Славев, преди да се правят каквито и да е заявки. Най-вече защото направените заявки, след което които не бяха изпълнени в последствие, са причината Продължаваме промяната и Демократична България да загуби 300 000 гласа. Ако те истински смятат да излязат от тази ситуация, т.е. да спрат тази тенденция и все пак да започнат да разширяват подкрепата си след някакви групи в българското общество, е хубаво да започнем да виждаме поведение, което е премислено, а което наистина е консистентно и в крайна сметка води до конкретни резултати, т.е. променя точно тези неща, които са важни за българското общество и съответно за техните избиратели. Дали има такива е въпрос, на който аз се надявам да намерим отговор съвсем скоро. И то наистина минава през сложна игра. Както от страна на този, който ще формира правителство, защото това ще е постоянен баланс между собствените интереси и необходимостта да се поддържат различни мнозинства, така и от тези, които ще се включват в подобни мнозинства. Това включване трябва да е много ясно обяснено, трябва да е добре подкрепено и всъщност трябва да видим политици, които наистина гонят крайен резултат, а не просто публичен имидж, което до сега беше поведението, особено от страна Продължаваме промяната. Надявам, така като гледам, уроците не са научени, поне по първите реакции. Надявам се все пак да сработи рефлекс на самосъхранение и ние да видим наистина започване на промяна в промяна.
Благодаря ви, господин Панчугов, за това, че се включихте, макар и от разстояние в нашия ефир и отделихте от времето си за нас. Успешен ден да имате и ви очаквам в студиото. Господин Славев, с вас завършваме. Виждате ли да са направени наистина поуки и да се тръгва в някакъв нов курс на водене на политика, именно на тези, които отнесоха най-голямата щета. 314 000 гласа на тези избори ППДБ загубиха. Имаме оставка на Христо Иванов, за когото говорят пък, че моста бил досега между ГЕРБ, СДС и коалицията Продължаваме промяната, Демократична България? Не виждам. Аз и не виждам и сериозен анализ. Съм забележки към анализа, който ГЕРБ направиха, защото той беше в бравурен стил как за победители, но ГЕРБ губят 140 000 глас, което означава, че твърдото ядро на ГЕРБ се рони. И какви са причините за това? Борисов загатна, че част от тях била това, че ние сме казвали кампанията, че ГЕРБ ще управляват за ДПС и че неговите избиратели и членове на ГЕРБ не подкрепят цяло това. Сега е много любопитно какво ще се случи, защото, за съжаление, така сме свикнали ние, българите, да има един силен човек в държавата, в къщата, в партията, който да определя и да казва какво се случва. Интересно дали това ще бъде Борисов или Пеевски при първата конфликтна ситуация, такива ще има. Защото, както каза и Христо, става въпроси за партийни интереси, включително за някои неща, по някои теми, включително за разпределение на ресурс публичен. И ако до сега винаги коалиционният партньор на ГЕРБ е бивал задушаван, говоря за Реформаторски блок, говоря за ВМРО, трите партии, които представлявах тогава Патриотичния фронт, не знам дали сега няма да се получи обратното и задушаващата прегръдка да ДПС да наделее. Борисов трябва да си пази партията в момента и той мисля, че го осъзнава през това. Но пък другото, което трябва да се признае, е, че той успя да прекара ГЕРБ от момента на изчегъртването, когато те бяха в абсолютна изолация, до това той днеска отново да е активната страна в определение на дневния ред. И тук Продължаваме промяната, Демократична България, трябва да си направят много сериозен анализ, те каква общност представляват, какви са нейните искания, как се получава процеса на кадруване при тях и въобще да се центрират. Шанс е те да бъдат в опозиция. Но ние виждаме и друг феномен, че в опозиция, както и в другите държави, след това би трябвало да повишаваш резултата си. Да припомним защо Корнелия Нинова, понеже те сега ги гледам, че също си правят БСП анализ, не е въпросът, защото тя губи на спиралата от последни избори. А защо 2021 година, когато излезе като най-голямата опозиционна партия, тя всъщност тогава загуби гласове. И то, разбира се, защото усещането в хората беше, че те се управляват с ГЕРБ. Нали, че това не е автентично тогава. Поредица решения, включително Висш съдебен съвет. Така че анализи трябва да се правят, да. Да видим дали ще ги направят. Те, че правят анализи, правят, но какъв ще е резултатът от тези анализи и доколко наистина ще бъде релевантен на процеса, който виждаме на финала след едни избори като резултати. Благодаря много, господин Славев, за това, че бяхте тук. Продължаваме след малко, уважаеми зрители. Очаквам колегата от Клуб Z, кореспондент в Брюксел, Момчил Инджов, с когото ще надникнем в новия Европейски парламент. Ще си говорим обаче и фокусирано за това, че се обсъжда отмяна на забраната на коли с бензинови двигатели от 2035 година. Знаете, тази тема изключително много ни вълнува. Какво обаче предстои, какви са силите и разпределението в Европейския парламент? Очакваме от него да научим повече.